вчера или онзи ден да букнем колела, се оказа, че има приложение Donkey Republic с колелета насякъде разположени. Те се виждат на картата, както с парк. Ето го метачица, взел новото колело и се отправяме на разходка към центъра. Следващите кадри ще бъдат екшен камерата закачена на гърдите ми. Я видим то дали ще спре. Влиза колела и спира. Тук би трябвало и пешеходците да не изчакват. Трета! Тук... Давай. Не е табелката е там, не? Дай още напред малко. Там виж, ние от тук минахме с банката от този парк в дясно от нас и скочихме. Значи е там вляво. Да, абсолютно. Сява вляво и ти прави един брутален кадър с фотоапарата. Е там, продължаваме. Снимката е с байка. Ще бъдеш с байка. Значи едната ще тръгне нататък и се движиш по средата точно. Да, е тук, да. Вляво. Митак? Тука! А, по средата караш 20 метра, обръщаш и пак по средата. Топ, ай! Джокондата. Брутална гледка. Не, явно сме спорили. Биненхоф. Предполагам, че замъка така се казва или цялата идилия тук. Той е като крепост това нещо. Но не знам, сигурно може ли парламент да е. Ще проверим. И да питаме етажа. Извинете, вие тук ли работите?
Що ми дава Ада да стопа, бе, мене, ще го отрепа. Бах ти му на Google, мене, изпотих се като кучи. Старт. Да. Ти сме от греш страна канала. Значи е там, живеме наляво. Е, тук бяхме наляво, ама май е затворено. Сега ще видим. Ооо. Тук са го затворили леко. Ръката не видях. Нагоре? А, наляво? Не знам. Да, нагоре. Бързо, брат. Ще дърпам ли влак? Давай! Значи аз се отказах, тази жена за детето някак си ли да я мина. Ето мога да си направя една снимка. О, тук ще стане брутална снимка. Нататък. Бръкни се в джоба на якито. Без да се наведеш надолу да гледаш къде е джоба на якито. I wasn't in the picture, right? Ah, you was. No problem. Photoshop now everything. Хайде. Ей, че няма мога да платим те колета. Откачаха ми се колената. Сега тук пресича ми отсреща. Ало? Ало? Здравей, татковец. Чуваш ме? Ти мен? Аз чувам, да. Защото съм малко в трафика тука. О,
Виж къде минаваме.